Повечето млади момчета искат да станат милионери. Те гледат някакви клипове в TikTok и Instagram и си мислят, че е лесно. Реалността е, че времената са се променили и наистина можеш да станеш милионер в млада възраст с помощта на интернет, но това не означава, че е лесно или че ще го постигнеш, ако просто следваш тълпата. Да станеш богат означава нещо повече от това да научиш случайно умение онлайн. Нужен е набор от принципи, които да следваш. Затова ще споделя с теб 6 принципа за богатство. Принцип първи. Никога не си поставяй таван на доходите. Повечето хора са програмирани от училищната система да са доволни с малко пари. Програмирането е толкова дълбоко, че хората наистина се чувстват зле, когато печелят много. Ето защо ще намериш много хора, които получават една и съща заплата в продължение на десетилетия. Подсъзнателно това просто не им се струва правилно да печелят двойно или тройно повече. Те се чувстват сякаш не го заслужават или правят нещо нередно. И именно за това приемат един и същ диапазон на доходи през целия си живот. Трябва да осъзнаеш, че няма таван за сумата пари, която можеш да спечелиш. Препрограмирай ума си да не се чувства зле, когато започнеш да изкарваш изключителни големи суми пари. В противен случай ще саботираш сам себе си в момента, в който най-накрая започнеш да печелиш добри пари. Ако искаш да научиш повече за темата по бизнес, финанси и личностно развитие, влез в безплатния ни Discord сървър, където можеш да откриеш много безплатни материали за теб и да се запознаеш с хора, които също искат да се развиват като теб. Принцип втори. Цени времето си. Най-голямата разлика между богатите и бедните е начинът, по който възприемат времето. Бедните хора не ценят времето си. Те ценят само парите си. Всъщност, те са изключително пестеливи и евтини. Ще ги видиш да прекарват часове в пазаруване и готвене, само за да спестят няколко стотинки, или да прекарат месеци в изучаване на ново умение онлайн, вместо просто да инвестират в наставничество или онлайн курс. Жалко. Богатите хора са пълната противоположност. Те знаят, че времето е безценно и затова нямат проблем да харчат пари, ако това им спестява време. Затова ще видиш богати хора да аутсорсват задачи. Помисли, когато плащат на други да измият чиниите или да готвят за тях, те всъщност си купуват свободно време. И с това допълнително време те могат да спечелят 100 пъти повече, отколкото са платили на човека да свърши задачите вместо тях. Същото важи и за изучаването на ново умение. Бедните хора наричат всеки продукт в интернет измама. Те казват, че цялата информация е безплатна онлайн, а после ще ги видиш как губят седмици или месеци, преглеждайки огромни количества различна информация в интернет. Докато хората с мислене на богати просто инвестират в най-добрия източник на информация, който могат да намерят. Независимо дали става дума за консултация или онлайн курс, те правят това, за да спестят време и да получат структурирана информация. Ако искаш да станеш милионер, трябва да цениш времето си като такъв. Затова спри да прахосваш времето си, докато си скъперник към парите си. Този начин на живот ще те държи беден, както всички останали, които правят същото. Принцип трети. Уважавай думата си. Това, което ще кажа сега, е забравен принцип в ерата на TikTok и социалните мрежи. Един мъж трябва да уважава думата си. Никога няма да можеш да създадеш мрежа от връзки с влиятелни личности, ако не държиш на думата си. Защото човек, който не спазва думата си, просто не е уважаван. Но дори по-важно от това да спазваш обещанията, които даваш на другите, е да спазваш обещанията, които даваш на себе си. Ако кажеш, че ще станеш по определено време, направи го. Ако кажеш, че ще усвоиш определено умение, направи го. Слушай, колкото по-често нарушаваш обещанията, които си дал на себе си, толкова по-малко ще се доверяваш и уважаваш самия себе си. А ако не се доверяваш и уважаваш истински, е невъзможно да постигнеш нещо значимо в този свят. Принцип четвърти. Инвестирай в себе си. Бедните хора не инвестират в себе си, защото не вярват в себе си. Те знаят, че са жалки и че думата им не струва нищо. И именно за това не инвестират в себе си. Разбираш ли, бедните хора знаят, че ще пропилеят тази инвестиция, каквато и да е тя. Те знаят, че дори да е най-добрата инвестиция на света, ще намерят начин да я похабят. И затова изобщо не инвестират в себе си. Жалко.
Хората с мислене на богат винаги инвестират в себе си, независимо дали става дума за подобряване на качеството на съня, купуване на книги, намиране на ментор, участие в уебинари или закупуване на онлайн курсове. За разлика от тези с бедняшко мислене, хората с богаташко мислене не наричат всичко измама, за да оправдаят собствените си недостатъци. Слушай, ако искаш да останеш беден до края на живота си, наричай всичко измама и никога не инвестирай в себе си. Принцип 5. Говори по-малко. Независимо колко пари изкарваш, винаги има някой, от когото можеш да научиш нещо. Дори да печелиш повече от този човек, той може да знае нещо, което ти не знаеш. Затова ще видиш успешни предприемачи да мълчат и да слушат. Те винаги търсят какво да научат, за да станат по-добри. Бедните хора, от друга страна, винаги говорят най-много. Говорят сякаш са разбрали всичко. Имат мнение за всичко. Всичко е измама. Този тип хора просто говорят и говорят, и нито един успешен човек не ги взима на сериозно. Това само ги прави неприятни. Слушай, ако наистина искаш някой да те хареса и да ти предаде знания, научи се кога да замълчиш и направи разговора за другия човек. Никога не се дръж сякаш знаеш всичко. Принцип 6. Предлагай стойност. Има само един златен закон на парите, който трябва да запомниш. Ще ти се плаща пропорционално на стойността, която предлагаш на пазара. Това означава, че ще печелиш все повече и повече, ако носиш повече стойност на хората. Слушай кое е стойностно и кое не. Няма нищо общо с твоето мнение. Свързано е с това, което пазарът смята за стойностно. С това, което светът смята за стойностно. Макдоналдс спечели пари, защото предоставя стойност на хората. Храната им е буклук, но стотици милиони хора все пак я ценят и затова те печелят огромни суми пари. Същото може да се каже и за инфлуенсърите. Да, може би те произвеждат безсмислено съдържание и това не означава, че трябва да правиш същото, но пазарът все пак цени тяхното забавление и затова те печелят. Предлагането на стойност може да включва и създаване на видеа за самоусъвършенстване, помощ на другите да влязат във форма, редактиране на видеа или създаване на обучителни видеа. Няма ограничения за броя на проблемите, които можеш да решиш в този свят и съответно няма ограничения за стойността, която можеш да дадеш на другите. Разбери, ако си беден, не предлагаш стойност на никого. И ако пазарът те смята за безполезен, няма да ти се плаща нищо. Но ако носиш стойност на този свят, ще ти се плащат изключителни суми пари. Няма ограничения за това колко можеш да спечелиш. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропуснете новите видеа. Присъединете се в безплатната ни общност в Discord, където ще намерите мъже, които също са тръгнали по пътя на успеха. Споделете в коментарите кой съвет ви се стори най-ценен и не забравяйте, успехът е пътуване, не дестинация.